Направих забележката, че названието техники ме смущава. Винаги съм очаквал точни напътствия, а съм получавал само на определени препоръки. Затова не можех да ги приема на сериозно или да действам в съответствие с тях. Там ти беше грешката, каза той, Дон Хуан. Аз в такива случаи трябваше да реша да прибегна ли до растение на силата или не. Ти можеше да се възползваш от тези техники, за да почистиш и преподредиш острова на своя тунал. Можеше да постигнеш чрез тях на Гоала, но не всеки е в състояние да следва тези прости съвети. Ти а в това отношение и аз се нуждаехме от нещо друго, за да ни разтърси. Необходими ни бяха тези растения на силата. И наистина, Трябваше да минат години, за да разбера колко са важни тези напътствия на Дон Хуан. Изключителното въздействие, което ми бяха оказали психотропните растения, ми внуши, че употребата им е ключов момент в учението. Дълго време споделях това убеждение и едва по-късно проумях, че истинските трансформации и открития на магиосниците се постигат само при трезво съзнание. Дон Хуан продължи. Растенията на силата те открехнаха, като блокираха твоята представа за света. По такъв начин растенията на силата въздействат върху тонала, по същия начин както правилната походка. Заливат го с информация и принуждават вътрешния диалог да спре. Растенията са отлични за тази цел, но цената е твърде висока. Те нанасят неизлечими щети на тялото. Това им е недостатъкът, Особено на марихуаната. Като си знаел колко са опасни, защо ми даваше толкова много и толкова често от тях? Попитах аз. Той ме увери, че всички подробности на учението се определят от силата. Изтъкна, че макар учението да съдържа едни и същи неща за всички ученици, при всеки от тях се спазва различна последователност. А той бил получил неколкократни знаци, че аз се нуждае от по-голям натиск. За да се справя с каквото и да било. Имах работа с едно дръзко безсмъртно създание, което не зачиташе нито живота, нито смъртта. Засмя се той. Изтъкнах факта, че той ми беше описал тези растения като притежаващи антропоморфни качества. Отнасяше се към тях така, сякаш имаха своя индивидуалност. Той отвърна, че методът се препоръчва за отклоняване вниманието на ученика от същинската задача, а именно спирането на вътрешния диалог.